Добро утро отново. В минутите до 9 ще говорим за хората с увреждания, защото днес е Европейския ден за протест на хората с увреждания. Въпреки че не би трябвало да се ограничаваме до това да говорим за тях само в такива дни, когато имаме информационен повод. Колкото и клиширано да звучи хора с увреждания, много често забравяме какви истории се крият зад това определение. Светът на тези хора се ограничава до 4 стени на една стая. Нямат избор кога да излязат навън, кога да се забавляват, дали да работят и дори кога да отидат до тоалетната. Това може да звучи отблъскващо, но е самата истина, защото хората с увреждания са зависими от помощниците си, техни близки и роднини, които обаче в много случаи печелят добри пари от това, че имат такъв човек вкъщи. Как да се преборим с това? И може ли закона да защити хората с увреждания? Ще говорим с Капка Панайотова. Тя е изпълнителен директор на Центъра за независим живот, и господин Минчо Коравски, председател на Агенцията за хората с увреждания. Здравейте. Здравейте, добро утро. Защо хората с увреждания са невидими у нас? И ние сме така отвикнали, може би никога не сме свикнали да ги виждаме сред нас на улицата, на работа. Защо тези хора толкова години вече са затворени вкъщи? Аз мисля, че в последните години все повече започнаха да се отварят, но причината да е така са бариерите в средата. Това е простия отговор. И ако за някой това звучи енигматично, проблемът е в това, че в най-общия смисъл обществената среда не допуска различието. Дали чрез поставяне на стълби без рампа, дали чрез недостъпния транспорт, дали чрез създаването на специални места за хората с увреждания, като дневни центрове, рехабилитационни центрове, специални училища и така нататък. Или чрез осигуряване на онова безобразно нещо, наречено личен асистент, който е роднина. Това няма никакво значение. Всички тези елементи, подредени заедно, създават тази изключително високо бариерна среда, която пречи на хората с увреждания да се реализират. Малко преди нашия разговор видяхме пример точно за обратното. Естествено, там силата на волята прокарва всякакви невидими пътища и този човек, фотографа, който видяхме в репортажа на Антон Хикимян, е успял да пребори това, за което вие говорите. Аз искам да поздравя първо Антон Хикимян за блестящия репортаж. Този човек, за този човек обаче, безспорно той е преодолял множество бариери. То е повече от ясно. Но за този човек бариерите са по-малко, отколкото примерно бариерите за човек като господин Коравски. Много се извинявам, че реферирам към вас, господин Коравски. Просто вие сте в студиото и сте известна личност. Безспорно има нужда от сила на духа, това няма съмнение, но със сигурност този човек не сподели с нас в каква семейна среда живее, каква подкрепа получава. Искам да ви кажа, че традиционният образ на човека с увреждане като герой, който преодолява някакви страховити неща. Бордюр, който може да се види като една скала за един такъв човек. Бордюра на улицата. Точно така, зависи. Значи бордюра на улицата, между другото, може да бъде скала и за майка с детска количка. Защото жената може да си изпусне бебето, да падне бебето, ако бордюр е много висок. Така че високия бордюр не може да бъде удоволствие за никой. Със сигурност за човек в инвалидна количка той може да бъде скала. Но със сигурност този човек, когато видяхме, със сигурност той е имал и някаква подкрепа от страна на свои близки, от страна на семейство, нещо, което не се вижда често. Значи, обикновено семействата, разбира се, много си обичат близките. Разбира се, когато тези близки имат и увреждане, придобито, вродено или няма значение какво, те се превръщат в някакво такова своеобразно, как да кажа, галениче на цялото семейство, с което мнозина не разбират, че им правят лоша услуга. Защо? Защото прекомерната грижа учи хората
на едни лоши неща. А че всички са им задължени. Да. Че те не могат да направят нищо сами. Че винаги някой трябва да прави нещо вместо тях. Че те не трябва да си плащат. Това ги поставя зависими. И това ги прави в крайна сметка зависими. Защо нарекохте личния асистент безобразно нещо? Това е нещо хубаво, което беше направено за хората, за да имате помощ. Ужасно нещо. Изключително ужасно. Защо? Нещо. Това беше много хубаво, що се отнася до семейните доходи на хората. Защото изведнъж в семейството, без нищо друго да се промени, без никой да вложи милимунда повече труд, но така или иначе тези хора помагат на близките си. Минимална работна заплата. Да не ви дава Господ. Ако на вас ви се наложи да помагате на някой близък, ще го правите. Но да комерциализираш тия едни отношения в семейството, да го наречеш човека, който полага грижи, личен асистент, и да му плащаш минимална, забележете, работна заплата. Минимална работна заплата. Не повече, не по-малко, минимална. Да, значи безобразно от всяка. Нека да попитаме институциите в лицето на господин Коралски. За съжаление, господин Коралски тогава нямаше отношение към това безобразие. Но той в момента има и наблюдава как работи тази програма. Какво е вашето мнение? Така ли е? Аз бих започнал от там, че огромният проблем на хората с увреждане е универсализирането. Казваме човек с увреждане, прилагаме универсален подход към него и чакаме да получим универсални резултати. В крайна сметка резултатът е минимален или никакъв. В интерес на истината, всеки човек с увреждане е отделна индивидуалност със собствени проблеми и ако ние отидеме на ниво човек, тогава може да решиме проблема и предполагам, че за това говори госпожа Панайотова. Ние не индивидуализираме. Примерно в моето решение на ТЕЛК пише, че страдам от трансверзален полиомиелит и съм 100% нетрудоспособен. А вие сте председател на агенцията. Там не пише, че аз имам 30 години работа в социалната сфера, че съм общо взето човек, който претендира да разбира доста от трудово-осигурително право, от проблемите в социалната област, това, че спокойно мога да работя, но мен ме слагат в... Вие сам виждате, че пропуски има. Нека да ви върна на личния асистент. Това за това исках да обърна внимание. Личният асистент, да, това е една добра стъпка. Сега аз разбирам, че може би има различни мнения, но съгласете се пък, че да оставим семейство с дете с увреждания без всякакви доходи, майката оставяйки да го гледа, губи работата си и въобще невъзможност както за лична реализация, така за социални контакти, липса на доходи. Очевидно, това е една стъпка в правилната посока, но недостатъчно. Че роднините са свикнали да получават този доход в един момент, може да се намарява. То не става въпрос за свикване. Проблемът е друг. Това, с което вие започнахте, че човека с увреждания трябва да стане работодател на своите помощници. Тъй като, аз и вчера ви казах в предварителния разговор, един личен помощник, за да преодолее, примерно, архитектурните прегради, трябва да бъде като Шварценегер, а за да се грижи за вас, трябва да е като майка Тереза. Просто такъв синтезиран образ няма. И затова в нормални